Здравейте с новините по света и у нас. И днес рекордно високи стойности на COVID-19 в страната. 2760 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Това е 27,7 на 100 от направените 9946 теста. 162 души са в интензивни сектори. Излекуваните за последното денонощие са 216. В печалната статистика са добавени още 36 души. Най-много новозаразени отново има в София. Над 1000 и в Пловдив, където са повече от 200. От полунощ влязоха в сила новите по-строги мерки за борба с коронавируса. Затварят се нощните заведения в страната. Гимназисти и студенти вече ще се обучават дистанционно. Освен това, до 30 души могат да присъстват на обществени мероприятия, семинари и изложения. Културните събития, кино, театър и концерти ще се провеждат при заетост до 30%. В търговски и обществени сгради на 3 квадратни метра площ вече ще може да има само един човек. В училищата се прекратяват извънкласните дейности и екскурзии, но остават занималните при спазване на отстояние между децата. Строги мерки срещу разпространението на COVID-19 и по пазарите. В цялата страна започват масови проверки за спазването на противоепидемичните мерки от търговци и от клиенти. Според пулмолога доктор Александър Симичиев, около 1,5 милиона българи не спазват мерките. В ефира на Денят започва той каза още, че сме се научили да лекуваме по-добре пандемията. На прага на грипната епидемия той обясни, че много трудно може да се установи от какво боледуваме. Тестването остава единственият коректен начин за установяването на това. Доктор Симичиев прогнозира, че заради мерките срещу COVID-19 тази грипна епидемия ще е по-слаба в сравнение с предходните години. Единственото, на което може да се разчита, е адекватното тестване. Една от хубавите новини е, че имаме вече бързи тестове, които са тъй наречените антигенни тестове, за разлика от антителата. Тези тестове позволяват да се хване част от вируса реално и те са еквивалент, почти еквивалент на PCR тестовете. Това, което трябва да стане, тъй като те са много по-бързи и по-евтини от PCR тестовете, трябва по-масово да се използват и да бъдат официализирани. В 10 часа започва брифинга на Националния оперативен щаб, който БНТ ще излъчи на живо. А общите мерки за справяне с пандемията от COVID-19 ще са във фокуса на разговорите между лидерите на държавите от Европейския съюз, които тази вечер ще проведат неформална видеоконферентна среща. Акценти ще бъдат тестовете, приложения за проследяване на контакти и ваксините. Премиерът Бойко Борисов също ще участва в виртуалната среща. Европейската комисия съобщи вчера, че отпуска допълнително 100 милиона евро за осигуряването на бързи тестове за антигени. Така ще се увеличи капацитетът на тестване във всички държави членки. Очаква се европейските лидери да обсъдят и взаимното признаване на тестовете в рамките на целия Европейски съюз, както и развитието на мобилни приложения за проследяване и предупреждение. Брюксел очаква от държавите да разработят и критерии за вакциниране, които ще се прилагат след като бъде създадена ваксината срещу COVID-19. Франция и Германия отново въвеждат карантина. Мерките са опит да бъде посрещната втората вълна на пандемията. Във Франция, която отчете мрачни рекорди през последните дни, има недостиг на легла. С военен самолет вчера бяха транспортирани пациенти от Авиньон в болницата в Брест на 800 км разстояние. Във Франция националната карантина влиза в сила от утре, а в Германия от понеделник. Броят на пациентите в германски интензивни отделения се е удвоил за 2 седмици. Италия, която беше епицентър на епидемията в Европа, също регистрира тревожни числа. Новите случаи за денонощието са близо 25 000, а смъртните случаи 205. Въпреки въведените ограничения, в Чехия властите не отчитат отслабване на заразата. Правителството предлага удължаване на извънредното положение за още месец. В страната беше въведен и вечерен час от 21 часа до 5 сутринта. Вечерен час беше наложен в Филаделфия след 2 дни протести с блъсъци и грабежи, последвали убийството на чернокож мъж. Семейството на застреляния Уолтър Уолъс твърди, че той имал психични проблеми.
Според полицията, 27-годишният мъж отказал да изпълни заповед и да хвърли ножа, който държал. При последвалото насилие са пострадали 53 полицаи и са извършени 172 ареста. Кандидатите за президент на Съединените щати осъдиха размириците във Филаделфия. Доналд Тръмп не пропусна да отбележи, че това се случва в щат, управляван от демократите. Джо Байден подчерта, че няма извинение за насилието и грабежите, но защити правото на протест при спазване на закона. Така се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. А повече за времето сега от Павлета Терзийска. Здравей! С дъжд започна деня. Как ще продължи? Добро утро. Да, с дъжд най-вече в южните и югоизточните части от страната. Днес ще има и по-значителни количества на валежите, докато в западните райони почти няма да усетим дъжда, но подробностите нека да видим сега в прогнозата.